Здравейте, хора! Днес пак ще играем на лесна трудност срещу дярото. Ден първи. Къде ли ще бъде нашия любим гранулко? Ако искате да играем на Баба Грани първа част, или гранулка, както и викам аз, напишете ми. Къде простия тейзър? Или кулата? Мърдайте се. Какво? Тук нищо ли няма? Днеска ще избягаме от вратата. Бля, ти грабна с пътя. Смръдливи му ключ. Накарел смръдливец. Къде ли сте тейзъра? Мисля, че ще е в спалнята. Той ни трябва. Добре. Сериозно ли? Рехтето и оръжие. На първия етаж. Дялото не го знам. Затова малко ме страх. Лично да не спи. Ето отзява. Следил. Тангана. Трябва съм се объркал, като съм увикал тези. Здравей, бебе. Къде ще дойде гранулко? Дайте. Аре, не. Ате. Да дойдем и да се отключим.
Не, ако много други епизод може би ще ни обаче. Сега да отиде да се взема тейзера да гръмна уни там, тук има ли нещо? Дърпай са, дяро. Обичаш да спиш. Дърпай са. То тъй бързо и сега ми се обърне. Да, имаме едно нещо за лодката. Добре кролба. Аз пък лодката разлетава. Добре кролба. Лодканка беше. Не знам какво за лодката. Сигурно трябва да отида и кролбарчето. Метне там стънгана. Чакай. Где беше? Шахта. Парай бе. Падни бе. Толкова ли трудно? Не мога ли ако... И най-накрая. Не, 2000 години. Ох, припънах се. Мамо, чух стъпките. Да не се реклама вече. Или не ми беше нужно. Нека па се взема тезера. Ме страх яка да карешли тази дядка. Така се дали го изчакам така. Защо го спори? Там са да му чуя тъпки. Май така. Не знам откъде. Да, така и чувам стъпки. Но не знам отгоре или отдолу е. Но ме изтрах да мине, защото сигурно ще ме удари. Дядо, дядо. Хареса ти дядо. На хората. Дядо. Да. Вероятно ще му даде време да отида додолу с кролбара. Да видим какво ще има там. Трябва да вземем и кранка. И тук не съм видяла по него. Не, там няма. Това е та муха. Степи. Това ще не е нужно. Добре, качен гледам. Тук нещо няма ми трябва. Да отида догоре и да срежа жиците за тока. И горе уния там, дето го включих. А да има нещо за къща. Пак гледал на камера, щом вратата е затворена. Да ще гледам къща и направя. Грешната страна. Их мраза, винаги ти трябва да изтага.
Смятам дъжд. Не съм толкова прихлив да... Оренца го нямам. И неговата стая не съм проверил. След това ще дойде тук. Защо ако се е респаунал? Не знам защо ме страх толкова много. Не миналия път ме страх, като минах с хеликоптера. Ела тук. Дорлока, няма да взем. От години не съм виждал нещо. Таман да му гръмна грозното дете. Те бра, кой има там? Нещо за вратата. Ей! Да, тя ще ми реве 7 дена. Но погреба време. Отивай на мръсната си майна, да лапим. Бяха греба с греба, я сама. Къде се е тази греба с граната? Бърна са. И пак ще завърта. Дядо? Дядо? Съм просто влезли. Искам да взема Уил Кренка. Да дръпна просто решетка нагоре. Мисля, че е така беше. Да покрай беше Уил Кренка. Ето. Хандуил Аспа. Май Уил Кренка беше... Май Уил Кренка. Да, беше в грани едно за паяка. Мен много ме страх за паяка. Трябва да отида и да видя какво има при бебето. Дано да е нещо добро за вратата. Но да замира дяволка с граната. Пазукети. Не знам дали ще ми е нужда за вратата. Чакай да видя. През неговата миризлия стая да минем. Той ли? А, да. Дръжката за вратата. Трябва ни чук. Трябва ни само чук. Къде ми скънгано? И
Къде са ми другите работи? Долу какво имаше? Съвсем забравих какво имаше долу. Това трябва да съм го взел. Колко нещо може да се спомня. Къде е чука? Или го е панкия? Може да има предмет по-скоро. Предстои за отключване на вепана. Чакам та. Много за мен се спрем на бъдещето. Чао, чао! Сега къде са другите неща? Къде са другите неща? Нещо няма. В банята съм припуснал. Да разбирам да съм слаб, но... Какво? Трябва нещо да има някъде, където съм пропуснал. Тук е хеликоптер пия, аз ще бягам от вратата. Трябва ми само чукът. Но къде е този чук? Чакай. То чук ли е или кролбар ми? Ох, мамо, май кролбар. Не знам къде е. Май кролбара беше. Ще видя. О, бе, аз съм най-простият човек. Аз съм най-простият човек. Само в грани има... Само в грани едно. Не знам, че има чук. Нямам идея за граните, защото не го играя. Хайде! И ако искате да играя на по-голяма трудност или някоя друга игра, напишете в коментарите и също се абонирайте за моя най-добър приятел DJ Дамянчо Plays. Чао, хора!